Здравейте, какво става, хора? Аз съм Цветан и днеска ще ви покажа как да си отворите CS 1.6 сървър или без значение каква друга игра сървър искате. Много е просто, лесно и бързо. Въпросът е да можете да го сванете. Първо ви ще ви трябва рутер, естествено. Второ ще ви трябва команден процесор. Ето това, отваряте и пишете ipconfig. Като го напишете ipconfig, имате две IP-та. Едното е дефалт нещо си там. Копирате го и го поствате в... Значи, моля спрете да ми пишете. Поствате го ето тук. Така и натискате Enter. Така. Ако сте логнати като мен с кабел, би трябвало автоматично да ла вкара вътре. Нали? Така. Като го напишете това, объркал съм едно, да. Трябва да го напишете целия. И тук си пишете тези работи. Така. След като сте вътре, в самият ви сървър, не знам той за кого ми излезе бустера. Така. За кого ми иска активация, не ми пука. Идвате follows и сървър. Така. След като нека да спреш да ми пишеш, благодаря. Виждате, тук имате IP. IP4 адрес. Това нещо го поствате ето тук. Нали, правите add neo, пишете IP-то, това IP, ето това IP. Тук го поствате. Тук пишете порта и тук порта. А тук, ако нямате AL, трябва два пъти да го направите. Ако имате AL, директно него и сейф. И по такъв начин сървъра ви автоматично с оригинално IP ви е готов. Второ, как може да си откриете оригиналната IP? Оригинал. Опа. Какво пише и аз не знам. Моля, в момента снимам. Благодаря. Опа. Оригинал IP. Така. Оригинал IP. Ето го. Тук я да видим тук дали ще излезе. Всъщност не излиза. Или другия начин е CSBG Info. Оттам също можете да си открите оригиналното IP. Аз къде го знам, това какво е? Lucky Booster, я да видим какво е това. Че на мен интересно ми дойде сега. После ще го видим. Така, идвате ето тук и какъв е моя IP адрес. Когато го натиснете, автоматично би трябвало да ви намери оригиналното IP и по такъв начин можете да си пускате сървър. Само да видим дали случайно още не се е обновил. Обнови, молята. Така, ето го оригиналното ми IP и порта, естествено, задължително. Това какво е? И аз не знам. Я да видим първо какво е. Много умно. Не, мерси. Така, от тук можете да си откриете IP-то. Така, второ, какво ви трябва? На вас ви трябва единствено, ако имате оригинален CS, като мен, ще ви е една идея по-лесно, но ако имате Counter-Strike CS2, тя е безплатна, пускате я. След като сте направили всичките работи, които съм ви казал, идва време как да си пуснете естествено на CS2. Директно ще ви го пусна. Ето по какъв лесен начин можете да си пуснете CS 1.6 сървър. Двама хора са ми писали, после ще видя. После ще те питам. Ще видя. Така. Изчакваме. Така. Аз естествено пак приятелите ми не са тук, така тия работи не ги знам за кого ми са. Отваряте конзолата. Който не знае по какъв начин, настройки. Така, да, тук е директно автоматично. Игра. И идвате
Чай сега къде беше. Ето тя е първата. Включва на конзола за разработка и трябва да е на да. Ако сте на английски, yes. Така, отваряте конзолата и пишете map. Нали? Map. И да, кажем, ще пусна ето тази. Примерно. Така, как ето? Тя директно порта ви за 27015. Ето ви го порта. 27015. Така че няма какво да се объркате, защото автоматично ви пуска това. Така че няма какво да се бъркате, няма какво да се таковате. Така че да. Много просто, лесно и бързо. И тук директно го конектва с вашия, така да го кажа, IP. Естествено Steam, ето директно Steam, всичко си работи. И по такъв начин, точно как те могат да се конектнат, сега ще ви покажа, само аз да се логна. Това става само за ваши приятели, пак казвам. Така. Сега в момента, ако искате да махнете ботове тем подобни, ще ви покажа как. Бам, бам в главата им и до там. Така, естествено можете, в момента е на компетитив. Сега ще ви покажа точно как можете да смените, нали, модове и тем подобни. Чай само една игра да изиграя, защото ме скефи. Че колко съм крив. И ме убиха. Така, как можете, пишете connect. Ето connected. И тук пишете IP-то. Тук IP-то пишете и Enter натискате и сте готови. Много просто, бързо и лесно. Толкова е лесно и не можете да ги убивате. Те всички са с едни и същи мерници. По такъв начин можете да се играете в едно в едно с сървър. Нали, единствено трябва да имате малко по-силен компютър и по такъв начин можете да играете с приятели. Още нещо. Как можете в CS 1.6? Така, аз вече бях ви показал по какъв начин може да сложите скинове, но по какъв начин стига си ми изванял молята. Изчакайте малко. Neo Games и от тук вече си избирате какво друго искате, нали? Да таковате, да си пуснете и то автоматично става с оригинално IP. Стига, чакай да му пиша, хора. Така. Избираме какво ще се таковаме. Сега, както виждате или не виждате, това е това, което... Да, той няма звук играта, защото аз съм го спрял. Намалил съм звука изцяло. Така. Ето по какъв начин имате, ако сте с оригинален, пак казвам, оригинален CS 1.6, като мое е от Steam, ефтиничък е 8 евро и нещо излиза играта. Аз съм си я купил буквално. И като дойдете тук в Files, History и ето го сървъра ви. Чайте секунда, ето го. Server Info, не е това, само че, ами другата, къде е другата, ето го другата. И буквално ви излиза с оригинално IP. Вторият метод, по който можете да си пуснете сървър с приятели да играете е, като дойдете тук, като натиснете десен бутон, като отворите самата конзола, имате HLDS. Естествено при мен нещо не работи. Ако сте на не оригинален CS 1.6, това ще ви работи. Така че да, би трябвало да ви работи без проблем. Навсякъде можете да влезете. И не знам колко минути стана. Мога да ви покажа и как точно да таковате. Аз в този сървър си играя по принцип Knife сървъра, защото да, защо пък не. Респауна е тук.
какво? Майнкрафт? От кога може да се строи? Бре, не ми пука общо взето. Да, аз паднах и умрях. Добре, че е респаун. Да. Да, what? What? То си е администратор. Заради това не умира. Ето го. Ботляка си е ботляк. Да не го забравим, че е бот. И така. Тук не може да се качваш, мой. И така, хора. Предполагам, ако ви харесва това, което върша, което искам да ви покажа и тем подобни работи, скоро ще има митове и легенди. Ще има GTA, нали, естествено. Ще правя поредица на GTA San Andreas и на GTA 5. Ако ви изкефи, не дейте забравяйте да прасте лайк бутона, да се абонирате и не дейте забравяйте с камбаната, за да ме следите всеки ден. И скоро очаквайте видео на CS1.6, т.е. сървър. Да, благодаря. Очаквайте... Да. Русия, нещо си там. Добре, disconnected. Очаквайте скоро. И защо това още ми е тук? Добре, не ми е вече. Скоро ще има как точно да хаквате и тем подобни. Не знам колко време стана това, но да е живо и здраво. 11 минути съм го направил, добре. Все пак, 100 пъти вече го повтарям, но това е за последно, защото спирам. Ако все пак ви хареса това видео, не дейте забравяйте да прасите лайк бутона, да се абонирате и не дейте забравяйте с камбаната, за да ме следите всеки ден. И скоро очаквайте как точно да хакнете, как да използвате хак в CS 1.6, като всякакви хакове има. Скоро ще има и линкове, така че надявам се това видео да ви е бил полезен. Ако е така, коментирайте и праскайте лайк бутона. И чао, чао!